Здравейте, аз се казвам Мирослав Маринов и съм пастор на Евангелска 50 църква Варна. Казвам се Георги Титков, озвучител съм в Евангелска 50 църква Варна. В момента се намираме в молитвения дом, в залата, където се провеждат ежеседмично богослужение. Дейността на църквата ни винаги е била свързана с намиране на най-ефективен и подходящ начин да комуникираме с обществото около нас. Затова целта ни е да използваме всички съвременни методи. Въпреки че залата е построена сравнително скоро, преди 24 години, темповете, с които се развива света около нас, ни доведоха до място, където се оказа, че залата ни не отговаря на най-добрите изисквания, свързани с акустика. Тъй като акустиката в залата не беше оптимална за пълна група с барабани, китари, клавир, вокали, както и при говор разбираемостта беше трудна. Стигнахме до идеята, че трябва да направим акустично третиране на залата и започнахме да търсим фирма, която да изпълни този проект. Направихме проучване и нашето проучване ни доведе до Acoustic Force, които днес разпознаваме като партньори, които могат да ни помогнат да подобрим състоянието на залата ни по отношение на акустиката. Основната ни дейност е свързана с публично говорене и използване на музика. Имаме група, която свири тук редовно, а целта е това да се случва по най-добрия възможен начин. Така че това бяха нещата, за които ние се обърнахме към Acoustic Force да ни помогнат. Как да подобрим условията в нашата зала, така че тя да бъде наистина добра по отношение на тези неща. Те се съобразиха с всички наши изисквания, с всички промени, които решихме да правим в движение. В момента изпълняват проекта, който те самите създадоха. Вече проведохме едно богослужение с панелите, които вече са монтирани по стените и разликата беше поразяваща. Много по-приятно се слуша звук в залата, музиката не дразни. Дори когато децибелите са по-високи, впечатлението е за мек и балансиран звук. Няма резонанси, няма кънтене, проповедта на пастора се разбира ясно и лесно. За мен ще е огромно удоволствие да препоръчам тяхната работа, тяхната експертиза на всички, които се нуждаят от подобни решения, независимо в какви условия се намирате, независимо каква е вашата нужда. Това са хората, които могат да ви помогнат. На тях ние сме благодарни. Насърчавам всеки, който има каквито и да е проблеми от акустично естество, да се обърне към Acoustic Force.